Казвам се Николета Сачкова, 18 години съм и съм от град Велинград. La tribù no mi piace farmi male e ricordare la felicità cos'è sola anche Пея от много малка, откакто се помня, но по-професионално започнах да се занимавам с музика преди 10 години, когато се записах в Дивиж Звънче при моите вокални педагози Йорданка и Иванка Залиеви. Участвала съм в изключително много музикални конкурси в страната и в чужбина, но може би най-запомнящият се за мен беше първият ми конкурс в чужбина, в Хърватска през 2014 година, където спечелих и най-голямата награда. И може би това е най-специалната награда за мен и до днес. Как успяваш да съчетаваш репетициите и музиката с училището? Винаги съм успявала да ги съчетавам и никога не съм оставяла едното на по-заден план от другото. А и учителите са много благосклонни и подкрепят това, което правя и се отнасят с разбиране. Мечтая за много неща, свързани не само с музиката, но конкретно това, което искам да постигна с музиката, е да се реализирам като изпълнител и да правя музика, която да се харесва на публиката.